Ето това е вече на папата кортежа. Намирам се случайно, без да съм поръчен в Рим. Свидетелствам на тръгването на папата от една църква. Ето и полицейските мотори. Не знам в коя от колите е. Тя му носи цветя, жена му носи цветя. Браво! Опасно. Ето го папата пред мене. Ето го. Истински късмет беше от моя страна да хвана кортежа с папските автомобили. Истински късмет да хвана кортежа.